Началото е поставено и сега наистина е много важна така наречената църковна дипломация. Тя не винаги, както и по принцип дипломацията, не винаги е явна, което е добре, защото някои неща трябва да бъдат проговорени в един конфиденциален порядък с другите църкви. И важното е, че Българската православна църква прие протегната ръка от нашите събратия от Македония да представляваме техните интереси пред другите православни църкви и финалното разрешаване на статута на Македонската православна църква да бъде водещ, да бъде българската страна да бъде водеща в разрешаването на този проблем. Това е добре, това е обосновано също така от нашата историческа и културна връзка с Македония, разбира се и от нашата обща история и по отношение на Охридската архиепископия и по отношение на екзархията. Тук е отговорността на нашите архиереи, на Българската православна църква по най-добрия начин да защитат нашите събратия в Македония и да им помогнат. Както правителството и България като държава има отговорността да помогне на Република Македония по пътя на европейската интеграция, да бъде един добър лобист, ментор на Македония в процеса на европейската интеграция, така и в духовната сфера Българската православна църква има тази отговорност да помогне на македонските събратия да регулират техния статут и знаеме много добре откъде идват трудностите, каква е било историята, идеологията, която ни е разделяла, че сръбската църква има тези свои аспирации и амбиции, които идват още от времето на сръбската окупация на Македония преди Втората световна война и след това, което се случва и в началото на режима на Тито в Югославия. Така че може да кажем, че се намираме в нов преломен исторически момент, да преодолееме наслагваното от миналото разединение, но не чрез войни, не чрез противопоставяне, не чрез говор на омразата, обратно чрез протегната ръка, помощ, споделяне на нашия опит по време на присъединителния процес към Европейския съюз и всячески помагане на нашите събратия от Македония за това Македония да стане наистина колкото се може по-бързо част и от НАТО и от Европейския съюз и да се впише в евроатлантическата архитектура, която пък от своя страна гарантира сигурност и много важно просперитета, икономическото развитие, икономическото включване на Македония икономически в Европейския съюз, което пък води до инвестиции, нови работни места, оставане на хората, там намиране на перспектива за младите хора в Македония. От друга страна България трябва да продължи с своята политика, даже да задълбочи тази политика по отношение на това, който наш сънародник с потекло и с доказани български корени желая да получи български паспорт, българско гражданство, то той трябва да го получи този паспорт, спазвайки всички законови разпоредби, но в много по-кратък срок, без дълги процедури, когато са на лице изискванията на закона, трябва да се получи и съответно гражданството. Ние дължиме това на всички наши български общности, останали по една или друга историческа причина, един или друг исторически несправедлив договор, война извън пределите на нашата страна, и това са и българите от Албания, от Косово, от Сърбия, от Македония, Молдова, Украйна. Разбира се и от Турция, Република Турция. Аз не знам, поне не си спомням такова заявление от българска страна за безусловна подкрепа. Разбира се, че при спазването на критериите, при спазването на всички права на българските сънародници, които живеят в западните покрайнини, само тогава
Сърбия може да стане пълноправен член на Европейския съюз. И тук е много интересно, че в централната власт в Белград казва правилните неща. Има законодателството също така на Република Сърбия по отношение на малцинствените общности не е лошо, то е добро. Въпросът е инерцията, която съществува от миналото, особено по тези отдалечени от Белград райони, както са западните покрайнини, Босилеград, Цариброд. Там местните велможи с старите още структури, бих казал, от миналото, продължават с инерцията на потъпкването на правата или ограничаването на възможността за изява на нашите сънародници по всякакъв начин. Много често доста така прикрито с това, че не се мотивират родителите да записват българчетата в български паралелки. Десетилетия вече беше сагата с учебниците по преведени на български език. Накрая бяха преведени учебници, но за мен е изключително в недостатъчна бройка. На тях на последната страница пише тираж 35 или 40 бройки, което е много, бих казал, даже цинично да се напечатат в 30 бройки учебници по определени предмети. Това означава, че се очаква по-малко от, може би, една паралелка да има само в тези училища. Така че инерцията от миналото, която ни е от Титова Югославия, бих казал, и в тези погранични райони много неща са застинали от тогава. Нашия КИЦ в културно-информационния център, българския културно-информационен център в Босилеград се намира на улица Маршал Тито. Когато повдигнах този въпрос пред кмета, той каза, че това не може да се промени. Верно, не е моя работа, защото ще бъда обвинен, че се намесвам в вътрешните работи на една страна, да казвам как се нарича, как се казва улицата, но за мен е непонятно, ако огромното мнозинство и те са българи, които живеещи в Босилеград са българи, как така им харесва централната улица, примерно да се нарича Маршал Тито, който е потискал по всякакъв начин българите, живеещи в тогавашна Югославия, да не говорим и за Македония, но и за западните покрайнини. Така че странното също е, когато 3 пъти Общинския съвет на Цариброд изпраща писмо до Министерството на администрацията в Белград с искане за възстановяване на историческото име на Цариброд, да няма никакъв отговор и да не се съобразяват с това мнение. Пак казвам, не на някой от София, който казва това, а на местните хора. Това е много важно, защото аз бях обвинен тогава беше премиер Вучич, след мое изказване в Европейския парламент по темата, че се намесвам в вътрешните работи на Сърбия, искайки да се възстанови историческото име на Цариброд. Даже не искам да споменавам сегашното име, защото е свързано с една тъмна личност, която носи огромна вина за нашата национална кауза и идентичност като българи, и да не говорим, че е виновен и за масовите разстрели срещу българи, срещу българският елит, военен, политически и икономически.